Тази година фестивала на здравето се пренесе и навън. В близост до хората, подготвени специалисти по лечебна гимнастика провокираха немалко да се включат в заниманията. Начините за постигане на щастие и хармония са много, но един от тях със сигурност е допера с децата. Формулата за щастие – да нямаш проблеми. Аз мисля, че човек, който няма проблеми, е един щастлив човек. С това зареждащо устройство дечицата – прекрасно. Все около тях, родителите все се... Не с лявата ръка, подай дясната, викам, не е верно. Лявата ръка от сърце подава поздрав. Има 3 неща, които ние можем да научим от децата за здравословен начин на живот, ни обещават организаторите. Да бъдем радостни без повод, винаги да сме заети с нещо и да се стремим с всички сили към това, което желаем.